Както всяка година, традиция вече навършихме пълнолетие тази година, за 18 път се провежда фестивала. Луди млади. Млади. И всяка година издигаме флага на клуб Карава, символично. Тази година носителя на първа награда за карикатура господин Филип Контомус Бурса. Господин Милан Михайлов, носител на наградата Велко Велко. Може да заповядате да вдигнете флага. Браво! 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 Благодарим само веднъж го. Завъртете го веднъж. Веднъж.